Здравейте, хора. Хора, ние ще правим нещо като поредица на Тока Бока и днес е първи епизод. Съжалявам, че е малко така, но време е да започваме. Приятно наслаждаване и гледане. Абонирайте се за канала. И почваме, хайде. Скъпи, вставай, време е да ставаме. Добре. Хайде, и на мен не Трябва ми да събудим застава. децата. Да, трябва да събудим децата. Ти се приготви, аз ще ги събудя спокойно. Добре. Първа голямата. Деца, хайде ставайте. Мамо, не искам. Но как не искаш? Как не искаш? Трябва да станеш. Стай. Трябва да ставаш, съжалявам. Добре, щом си станала, се оправих настроението. Хайде сега да оправим малкия. Скъпи, как си? Добре се, мамо. Добре ли си? Добре, хайде, елате, деца. Хайде седи да закусваш. Аз ще приготвя закуска. Но първо ти иди туалетна. Хайде, измий се. Скъпи, ти също. Айде, аз ще ви правя закуска. Мамо, аз съм готова. Добре, скъпа, ела. Ти също ли си готов? Да. Защо си така ахнала, скъпа? Спокойно. Няма никакъв проблем. И аз съм готов. Добре, елай ти. Хайде, сядайте. Какво искате да ви Мамо, сготвя? какво ще има за закуска? Ами, мисля да ви направя нещо полезно. Но пък ще е вкусно, обещавам. Мамо, много съм гладна. Да, почти сме готови. Спокойно, скъпа. Мамо, спи ми се. И скъпа, няма какво да направя. Хайде, твоето ястие е готово. Айде, хапвай. Колко вкусно е, мамо. Благодаря. Мамо, Харесва ли ти? Скъпа, справя ти на тебе закуската. Само искам да се успокоиш. Мамо, искам да ходим днес на ски. Добре, щом така искате, ще ходим на ски. Но, мамо, Андрей дали ще може да кара ски? Андрейчо още не може, но ще го Ще го сложим. парзаляме. Да, в някакъв детски кът може да го оставим. Ще видим. Може да го парзаляме на шейна. Добре. Ако има. Ами, наядохте ли се, деца? Хайде, сега си измийте ръчички. Скъпа, защо на мен не ми даде закуска? Не ти ли дадох, скъпи? Заповядай. Чакай малко. Мислех, че си на диета. Добре, и сега си измийте ръчичките и се обличайте. Вие Добре, вече сте ги мамо. измили? Добре, отивайте да се обличате. Мамо, Хайде, как да се облечеме? Както искате, удобно обаче. Зимни дрехи. Хайде, Андрейчо, да се обличаме. Чакай, Андрей, да си... Ето, Андрейчо, твоите зимни дрехи. Хайде, скъпа, и ти обличи твоите зимни дрехи. Мамо, ние сме готови. Искаш ли една пандълка? Хайде, ла, Андрейчо. Скъпото ми братче. Катерин, готова ли си? Да, мамо.
Аз ще се напарфюмирам. Како? Но мама да не ти се скара. Не, няма, спокойно. Хайде ние да се обличаме скъпа. Добре. Почти сме готови. Оф, скъпа, ние с тебе сме еднакви дрехи. Супер. Деца, аз предлагам да ходим на ски вече. Да! Юху! Како? Андрейчо! Аз ще се бързалям с тебе. Добре, Андрейчо, ще те забравим бе, сладуран. Хайде, заключих къщата, нека да излизаме. Така, Има около 5 минути път, да знаеш.